Много се радвам, че можем да сме тук. Тази вечер съм тук с пастор Петър Пеев. Той е в Перник. Пастор в Перник. И аз знам, че той е бил тук преди 3-4 години, мисля. И така имахме възможност да дойдем заедно и да прекараме време заедно, обаче разбира се да видим вас. И това е голямо благословение за мен. Някой от вас ви гледам снимките по Фейсбук, обаче много по-добре да я видя лично, тук на място. Пастор Борчем каза, че мога да проповядам на български. Той ще ми подава сигнал, ако има нещо, което трябва да повторя или нещо да кажем. Да, добре. Още по-добре. Слава на Бога. Готови ли сте да изпращаме тая година? Някой от вас нямате търпение да изпратите тая година. Следващата да е по-добра в името на Исус. Знам и аз така мисля. Но Бог е с нас в различните сезони на живота. И той каза, че е пътя, истината и живота. Исус каза, аз съм пътят, истината и живота. Път значи, че има някакво пътешествие, нали? Има начало, има край. И в това пътешествие е добре да не сме сами. Слава на Бога, че няма нужда сами да пътуваме в пътя. Слава на Бога, че Бог ни дава верни хора, взаимоотношения, братия, сестри, семейство, които да споделят това пътуване. И аз съм благословен да мога да споделя пътуването на тая земя с прекрасни хора, като пастор Борче, с неговата съпруга Весна, както и с всички вас. Понеже сме едно семейство в Христос. И е винаги по-добре да сме заедно, да споделиме това пътуване, нали? Пък моето семейство в Минесота са в момента, съпругата ми и нашите 3 дъщери. Аз съм сам тук в България за 2 седмици и половина. 3. И ще видим как ще държа 3 седмици без тях. По някакъв начин трябва да успея. Благословен съм също така, че баща ми навърши тая година 80 години. Майка ми навърши 70 години. И е голямо благословение да можем да прекараме някой повече, други по-малко време с нашите родители. Така че оценявайте вашите родители всеки ден и бъдете благодарни за всеки момент, всеки ден, който може да прекарате с тях. Благославяйте ги. Амен. Добре. И разбира се, Святия Дух е с нас през всички тия дни. Значи, добре е да има приятели, добре е да има семейство, обаче без Святия Дух става наистина неприятно. Честно казано, ако трябва да избира между Святия Дух и 5, 6, 10 човека, предпочитам Святия Дух. Затова е винаги по-добре да сме първо приятели с Бога и след това, който друг иска да е приятел. Така работят в Божието царство нещата. Когато станем част от Божието семейство, става по-важно за нас, първо и преди всичко, да сме приятели с Него, след това са всички останали. Толкова е важно, че Исус даже каза, че е възможно нашите семейства да ни оставят. Може би за период от време. Но е по-важно да държим приятелството с Бога, общението на Святия Дух и чак след това с всеки друг. Амен. Добре, нека тая вечер да отворим Божието Слово на... дали ще се оправя с тая... пророк Еремия в 18 глава. И тая вечер искам да споделя с вас това слово, което вярвам, че е за вас тая вечер. Не знам по какъв начин Святия Дух ще го направи лично за вас, но искам да обърна внимание. Златко, прочети от 1 до 10 стих. Ова е словото што Господ му го упати на Еремија. Стани и слези во гранчаровата куќа, таму ќе ти ги објавам своите зборови.
И така слегов во гранчаровата куќа. Таму работеше токму тогаш работеше на гранчарското колце. И штом ќе се расипеше во гранчаровата рака садот што би го направил од глина, тој пак правеше од неа друг, како што ќе му се свидеше на гранчарот да направи. И ми дојде Господовото слово: не можам ли јас да правам со вас како овој гранчар, Израелев дому, зборува Господ. Еве како глината во гранчаровата рака и вие сте во мојата рака, Израелев дому. Ако му објавам на некој народ или на некое царство дека ќе го откорнам, уништам и разурнам, и ако на тој народ против кого сум зборувал се обрати од своите нечестноти, тогаш ќе се покајам на злото што му го бев наместил. Ако му објавам на некој народ или на некое царство дека ќе го изградам и посадам, а тој почне да прави што е зло во моите очи, не слушајќи го мојот глас, ќе се покајам за доброто што им го ветив. Това е много сериозно слово. И тая вечер искам да обърнем внимание, понеже това не е приказка по братя Грим. Това не е Барон фон Мюнхаузен. Имате ли тук преведени тези приказки? Братя Грим. Да. Това не е по братята Грим. Това не са... Това е Библията. И пророк Еремия беше пророк на Бога, който говори много сериозно слово. И пророците по негово време говореха от името на Бог на цялата нация. Първият човек, който трябваше да чуе Божието слово, беше самия пророк. И първото нещо, което искам да споделя е, че има винаги правилното място. Бог е назначил правилното място, което да бъде място на откровение, за да разбереш Неговото Слово. Той му казва: иди в къщата на гранчаря. И аз съм убеден, че това, което... Тук пеехме една песен за жетвата, нали, преди това. За жетвата в Македония. Сега, тая жетва, за да се получи, за да има хора, които ще приемат Исус Христос, тези хора, които ще приемат Исус, трябва да има някъде, където да се съградят като общности, нали? Всички ние знаеме, че не е достатъчно само някой да каже: да, Господи, Исусе, обичам те, вярвам в Тебе. Исус каза: научете народите. Македония трябва да бъде научена. Как? Започва с тебе, с мене, с всеки по-отделно. Да стане ученик на Божието Слово, но повече от това да стане ученик на Исус Христос. Не просто академично да изучава стихове, но реално неговия живот да бъде съобразен с ценностите на Божието Царство. Амин? И ако Бог иска цялата нация да бъде научена на Неговите пътища, тогава Той ще иска хора да бъдат достигнати и за тези хора, за всеки един от тях ще има правилното място, в което там те ще разберат Божието Слово. Значи Той каза на гранчария: иди в дома на гранчария и там ще разбереш Божието Слово. Там ще погледнеш какво работи гранчаря и там ще разбереш Божието Слово. Има един дух на гордост в нас, християните, който ни кара да си мислим, че можем да разберем Божията цел, независимо къде сме. Че няма значение в коя църква съм. Че аз мога просто така да си правя моето нещо, обаче това не е така. Апостол Павел казва в 1 Коринтини 12 глава, че Той, Бог, е поставил всяка част на тялото на мястото й. Значи има правилно място и има неправилно място. Вярвате ли това? Някои хора не искат да чуят това нещо. Някои хора не искат да чуят това нещо. И някои хора мислят, че ние мислим, че сме най-правите и разбираме всичко. Това всъщност не е така. Аз не разбирам чак толкова много. Но когато отида на правилното място, знам, че има обещание, че утре мога да знам повече и да разбирам повече, отколкото вчера.
идеята за правилното място не е, че някой там знае всичко или може всичко и да помогне изведнъж магическа пръчка, просто хоп, да го разбереш. Идеята за това да бъдеш част от правилната църква, а вярвам, че ти от вас, които сте сърцата ви сте част от тази църква, това е правилното място за вас. Идеята това да е правилната църква не е понеже църквата е съвършена, не е понеже пастора знае всичко, не е понеже животът ти ще е съвършен, но има обещанието, че на правилното място утре ще знаеш повече, отколкото днес. Пророкът трябваше да отиде в къщата на гранчаря. Обаче, ако пророка беше като някои хора днес, той ще каже: аз имам човешки права, бе. Аз нямам нужда да хода. Чакай сега. Вие сега, за какви се мислите? Трябва при вас да дойде на библейско училище, трябва вашето слово да... Чакай сега. Това е много вие мислите елитно. Много си мислите за голямата работа. Не, просто Бог работи така. И аз мога да ви кажа, че за 22 години Бог, ако не съм бил на някои места, да отида и да платя цената, да се смиря и да отида, нямало да чуя някои неща и да ги разбера. И когато започне да излиза добрата вест, когато хора започват в Македония да чуват Божието Слово, каква е Божията цел? Да направи места, домове на гранчаря, където хора да могат да дойдат да разберат Божието Слово. Да има за всяка душа в тази жетва правилното място. А правилното място ще бъде място, в което Бог ще може да извършва неговото дело. Реално всяка църква може да стане правилното място, но за съжаление не всяка църква е правилното място. Просто защото има хора, които правят компромис с Божието Слово, хора, които решават да кажат на Бог колко да е голямо колелото на гранчаря. Ние вече, знае ли някой какво е колело на гранчаря? Хора вече не знаят какво е колело на гранчаря. Колко от вас сте виждали колело на гранчаря? Търкало. Колко? Виждали ли сте? Така се върти с крака. Така, нали? И ние, за нас днес това е като гранчаря, нали? Просто ние имаме алуминиеви тенджери, вече имаме специални, нали? Да. Обаче в онези дни, ако нямаш глинен съд, нали? Не можеш да пренесеш вода. Не можеш нищо да задържиш. Всичко се разпилява. Всичко става хаос. И така това е било много важна част от живота на човека. И Бог даже оприличава неговото дело с делото на гранчар. Така ли се казва гранчар? Неговото дело, той оприличава себе си на гранчар и той винаги работи чрез ръката на човек на тая земя. Това е другата голяма лъжа, че Бог така само, той е суверенно и мистично, преди всичко, мистично, той така някак си ще извърши неговото дело. И, приятели, аз съм тук да ви кажа, че има някои неща, които Бог лично ще ги каже. Но аз съм тук да ви кажа, че в цялата Библия и в цялата история Бог работи чрез хора. Той иска да извае твоя живот. И той се намесва в твоя живот чрез ръката на някой друг. Когато си в общение с брата и сестри, тогава ръката на Бог работи чрез това общение. Да какво да прави? Да те оформя. Това е ученичеството. Оформяне. Оформяне на характера ти. Оформяне на начин на мислене. Оформяне на твой мироглед. Как се нарича мироглед? Светоглед. Поглед на света. Да. Бог няма нужда от робо-християни. Йоан 3:16 казва, ако Бог възлюби света, Бог даде своя син, така. Той няма нужда от машинка за библейски стихове. Той има нужда от мислещи хора, а много хора дори не знаят как да мислят в днешно време. Мисленето е трудна работа тия дни. Предпочитаме да включим телевизора
и някой друг да мисли, и някой друг да говори, но не ние да мислим. Сега, колко от вас сте родители, тук има прекрасни дечица. Колко от вас сте родители на тия дечици? Така. Най-доброто нещо, което може да направите вашите деца да са Божии хора, изключете телевизорите, купете книги, хубави книги, разкази, като са по-малки, приказки, богоугодни книги и четете заедно с тях. Не само Библията, всякакви книги. Купете и четете Чарлз Дикенс, купете и четете, като станат вече по-големи, криминални романи. Не знам, четете нещо, да почне техния ум да мисли, понеже днес нямаме много мислещи хора. А като не можеш да мислиш, ти не можеш да разбереш и Божието Слово, защото Божието Слово не е просто да цитираш стихове. И това, което ви описваме, част от Божието дело в Македония. Това е, което трябва да стане. Това е Неговото дело. Виждате ли? Всяка църква може да бъде правилната църква, но не всяка църква е правилната църква. Понеже изисква се някаква форма на увереност, когато си лидер, да застанеш и да разбереш, че Бог, ръката на Бог гранчария работи директно в живота на хората. Знаете ли, че някои пастори дори не вярват, че има такова нещо като оформяне на характер. Просто те не искат да се занимават с тази работа, понеже хората са риск. Знаете ли? Ризик, да. Хората са риск. Те не харесват някой да им каже какво трябва да направят. И много хора просто се дърпат, пастори, лидери, дърпат се, казват, аз няма да имам проблеми. Аз ще кажа нещо, което хората харесват да чуят. Аз искам да съм популярен. Аз искам да ме харесват. Ще усмихвам, те ще ми се усмихват и всички са толкова щастливи. Обаче живота не работи така. И ти от вас, които сте родители, знаете, че може да се усмихваш на твоите деца през цялото време, но това няма да ги направи богоугодни деца. Те ще трябва да бъдат дисциплинирани, ще трябва да бъдат обичани, ще трябва да бъдат насърчавани, ще трябва да бъдат коригирани. И така се оформя един човек. И така се оформят учениците на Исус. И всяка църква може да стане правилният дом, но не всяка църква е правилният дом. Така че ако вие сте в правилния дом, ако ви имате убеждение, че това е дома на гранчаря за вас, молете се, обичайте дома. Не бъдете трудни. Обърнете с мене на Евреи 13 глава. Искам да ви покажа един стих. Понеже може да бъдеш лесна глина, може да бъдеш и трудна глина. Така ли се казва? Тежка глина. Pregnant. Вижте сега. Седми стих. Евреи 13:7. Помнете онези... Златко, чети го това, че аз нямам тук сега. 7 стих. Помнете ги своите водачи, кои ви го говоря Божиото Слово. Гледайте на крајот на нивниот начин на живење. Поддржувајте ја нивната вера. 17 стих. 17 стих. Бидете им послушни на вашите водачи и покорувајте им се, зашто тие бдеат над вашите души, како оние кои ќе одговараат за тоа, за да го прават тоа со радост, а не со воздишки, зашто тоа не би било полезно за вас. То е вид християнство, вид църква и вид ученичество, който ние получаваме, е свързан с идеята за лидерство и с идеята за ученичество. С други думи, едно от нещата, които ние вярваме като апостолска реформирана църква е, че всеки човек трябва да бъде под духовен авторитет, понеже Бог работи чрез духовни авторитети в нашия живот. И този стих ясно казва, че е наша отговорност да бъдем лесна глина, мека глина. Защото може да избереш да бъдеш трудна глина. Някои глини даже скачат от колелото на гранчаря и си тръгват на някъде. Ние сме жива глина. Живи камъни.
Аз имам човешки права. Да, обаче в Божието царство никой Бог и Отец и Син и Святи Дух не четат хартата на ООН. Там има Божието Слово, нали? Така че ти можеш да си излезеш с твоите човешки права и имаш право, имаш свободната воля. Обаче в Йоан 1 глава се казва, тия, които приеха Сина, на тях даде правото или властта да се нарекат Божии синове. И ти трябва да избираш, ще държиш ли човешките си права, ще държиш ли лидерството заложник и ще ги контролираш това, че ти можеш да си тръгнеш, или ти ще предадеш твоите човешки права, за да кажеш, хей, аз искам правото да се нарека син, дъщеря. И това право означава авторитет, власт. Нали? И това е различно. Днес имаме много чувствителни хора, които много искат да гласуват в църквата, да се чуе техния глас. Искат да имат влияние, искат да контролират. И вижте, Бог иска да си лидер, но това не е контрол. Това не става дума за контрол. Защото има църкви, в които се гласува. Нали? Хората гласуват сега. Дайте да вземем да гласуваме. Аз не го виждам това гласуване в Библията. Аз виждам Библията Святия Дух да говори, хората да се молят, Святия Дух да говори, чрез лидерство, чрез различни хора и тогава да има единството на Духа. И предпочитам да видя Святия Дух да говори, а не хората да гласуват. Не ми е интересно да гласувам на мен лично. Аз искам да видя Божията слава. Амен. Добре, нека се върнем в Евреите тогава, в Еремия. В Еремия отново да се върнем. Достатъчно лесно ли е това, което го говоря? Разбирате ли ме? Защото съм напълно е възможно да не ме разбирате. Така че вие трябва да ми кажете. Много хора смятат, че Божието дело е просто да ходят на църква, на служба, да пееме песни, да слушат проповед и после до следващата служба. Обаче тая глина се оформя през цялото време. Тая глина ти и аз се оформяме не само на служба. Тая глина се оформя, когато се върнем вкъщи с нашите семейства. Тая глина се оформя, когато отидем на работа. И някой път на работното място ти излизат всичките проблеми. И ти почваш да вързваш дявола, пък той Бог просто мачка глината, така и така е. Кажеш, чакай, това не може да бъде. Аз се чувствам толкова добре в църква и се чувствам толкова зле на работа. Да, сигурно. Може би Бог се занимава с твоето сърце, с твоя ум, нали? И аз се моля вие като апостолска реформирана църква да издигнете стандарта, вярата, че ученик означава някой, който живее и мисли като Христовия ум. Не само по време на служба, но през цялото време. Това е ученичество. Това е ученичество. И това значи насърчаване, но това значи също и корекция. И както ти можеш да приемеш насърчаване, ти можеш да дадеш насърчаване. Както лидерството може да коригира тебе, така ти можеш да коригираш друг. Човек, който никога не приема насърчение, никога не дава насърчение. Човек, който не приема корекция, никога не иска да коригира някой друг. Реално, аз ще ви кажа, че има хора, които казват, не ще никой да ме коригира мене. Аз не коригирам никой и не искам никой мен да ме коригира. Това не е свободата. Това не те прави глина. Това просто те прави труден. Може би недостъпен. Може би независим. Да видиш ли, аз съм предал моите човешки права, за да взема правото от него. Да се наричам дете на Бога. И това е различен начин на мислене. Съгласен съм. Не всички мислят по този начин. Тогава слязох в къщата на гранчаря и ето той работеше на колелата си. И колкото пъти съдът, който правеше от глина, се разваляше в ръката на гранчаря, той пак го правеше на друг съд, както се видя угодно на гранчаря да го направи. Как така се получава, че съвършеният Бог работи с нас и нещо се разваля? Някога замислили сте за това нещо? Как така се получава, че Бог съвършеният Бог работи с нас, приел ние, негови деца сме, почва да ни оформя и нещо се разваля. Ние имаме идеята, че когато станем християни, ако Бог е Бог, и ако църквата е окей, ако църквата е добра,
И ако тук апостолите, пророците така, нали, добре, всичко перфектно, айде бутона сега. Цан! Аз съм съвършен. Няма бутон. Няма магически бутон. Ако го намерите, обадете ми се. Аз го търся също. Чакай, какво стана, бе? Аз дойдох тук. Ръца! Уау! Дадаха ми пророческо слово. Молиха се за мене. Пея песните. Какво друго трябва да направя? Що нещата не се получават? Глината трябва да се оформи. Глината се разваля някой път в ръката на гранчаря. И Бог й дава нова форма. И Бог я докарва до формата и до мястото, да може да излее в нея това, за което е приготвил. Колко време ще вземе? Не знам. Тогава Господното слово дойде към мен и рече: Дома Израилев, не мога ли да направя с вас както този гранчар? Както и глината в ръката на гранчаря, така сте и вие, Дома Израилев, в моята ръка. Това се отнася както за нас индивидуално, така и за цяла църква, така и за всички църкви в нацията, така и за цялата нация. И ние в момента се намираме, живеем в време на много реформиране и трансформиране и преформатиране. Нации, които до вчера ги е нямало, днес веднъж ги има. Картата на Европа всеки 3 години трябва да правят нова, защото много нова нация се появила. Това ми прилича на глина, която се разваля и се прави наново. Нещо се случва. После хората викат: как така Барак Обама спечели? Глината се променя. Сега има мексиканци, има едикви си, има едикви си. Америка не е същата като преди 100 години. Нали? Глината се е променила. Всичко се променя непрекъснато. Европа се променя. Ние не харесваме тия неща. Не искаме всичко да е перфектно, спокойно, така. 1, 2, 3. И ето ме вкъщи пред телевизора, щастлив, цъкам каналите. Доволен от живота, нямам проблеми, заплатата ми е сигурна. Това не е щастието. Това не е идеята. То е съд, който Бог оформя, за да излее в него славата си. Не просто да му е добре. Той приготвя съд, който да излее славата си. И не знам, може би Европа трябва да се промени. Може би трябва да има нова карта всяка година. Аз не знам какво трябва. Обаче знам, че Бог приготвя нациите за неговата слава. И някой път изглежда доста грозно. Нашия живот изглежда доста зле. Ще ви кажа една история. През 95-та и 6-та година нашето семейство беше в Америка за 1 година. И когато отидахме там, не познахме никой. Аз не познах никой. И беше много трудно, понеже може би проповядвах 1 път на месеца и някоя църква ще ме благослови, ще ми събере дарение. И колко от вас знаете, че проповедниците на Евангелието са призвани да живеят от Евангелието? Колко от вас разбирате, че е малко трудно аз 8 часа на ден да се моля за хора и да правя неща свързани с църквата, изведнъж да се обърна и да отида нощна смяна да работя 8 часа и на следващия ден сутринта да съм свеж, да послужа на Божиите хора и да отида да работя нощна смяна, за да заработя, да си нахраня семейството. Колко от вас разбира, че тая формула не работи? Нали? Затова апостол Павел каза, Господ така е наредил проповедниците на Евангелието да живеят от Евангелието. Така че е напълно нормално, скъпи братя и сестри, всеки от нас, от тялото Христово, да отдели известно количество от своя десятък, дали ще бъде дарение или ще бъде, и да се създаде общ фонд, именно финансите на едно тяло, и той да помогне за посрещането на тая нужда. Дали ще е проповядването, после има други. Най-важната нужда е да имаме Божието Слово в църквата. Защото ако имаш само зала и нямаш Божието Слово, аз не виждам за какво ни е залата тогава. И така, по този начин имаме икономика на Божието царство. Някои хора не харесват това. Някои хора не искат да говорят за десятъци. Само че това е в Библията. Това е библейска практика. Това е начинът, по който работи Божията икономика. Както и да е. 95-та година живяхме в Америка за 1 година със семейството ни. И
И беше много трудно, едва си посрещахме разходите. И тогава в един момент бяхме живяли там вече за може би 6-7 месеца. И аз казах просто, Боже, аз нямам търпение да се върна в България, защото само за известен период от време бяхме. И си казах, Господи, връщаме се в България след 3 месеца, може би, не знам. Обаче това е. Аз следващата седмица отивам си търся работа, понеже стои в вяра, ходя в вяра, проповядам един път в месеца, може би, Бог прави неща, обаче много трудно. И тая същата неделя отидахме в една църква, един човек дойде при мене и ми каза, ти си нещо в България, там нещо пастор си, викам, да. И той каза, искам да вземеш този чек за $1000, искам да вземеш този чек и да знаеш, че Бог не иска да ходиш да взимаш работа. И аз бях като, просто Бог му беше говорил. Каза, аз съм молих за тебе. Искам да знаеш, че правиш правилното нещо. Просто Бог те изпитва. И беше много трудно, беше много слабо, нали? Казах, окей, приех този чек. И ние станахме приятели с този човек. И той живееше много добър живот. С съпругата ми имаха голяма къща. Може би не богати, обаче живееха много добре. Така че това семейство станаха приятели, помагаха ни още 1-2 пъти с различни неща. И след това загубихме връзка. Това са вече колко години? 15 години. И преди 1 месец някъде получавам обаждане по телефона. Същия човек ми се обажда и ми вика, искаш да се видиме? Не сме се виждали отдавна. Викам, да, разбира се. Се отидах и се срещнах с моя приятел, с който не бях се виждал от 15 години. И разбрах, че нещата не са вървяли добре. Че той се разделил с съпругата си, че той живее сам, че жена му, че е бил много труден развод, че той няма къде да живее в момента и той реално спеше в колата си. Толкова беха зле нещата. Няма къде да спи. И аз просто като го чух, му казах, аз не мога да позволя ти да спиш в колата, прибрах го вкъщи. Той ставаше рано сутрин в 4:30 да ходи на работа, но всички пари, които спечелва, ги даваше на жената си за отглеждането на децата им. Така съда беше решил. И той работеше толкова с много и беше смирил, не беше същия човек, просто беше допуснал грешки и той каза, аз имам мир с Бога сега. Аз направих всички тия грешки, обаче сега имам мир с Бога. Спа в колата, обаче имам мир с Бога и това е най-важното нещо. И искам да ви кажа, че може да се окажеш дори в най-трудното състояние, финансово. Обаче по-важно имаш мир с Бога първо. Когато имаш мир с Бога, може да се окажеш на най-странното място да живееш. Обаче, ако имаш мир с Бога, всичко друго ще дойде на мястото. И аз този човек не го видях той каза, не ме съжалявай. Аз не искам никой ме съжалява, защото сега имам истинското нещо. Имам Бог сега. И аз ще бъда отново благословен. Аз отново. Вижте, може да вземеш от човека там пари и такива неща, но ако му вземеш вярата си, му взел всичко. Той човек сега става сутрин 4:30 да ходи на работа, работи, 2 работи работи, почти всичките му пари отиват да поддържа децата си, разделен, но той ми каза нещо, аз ще успея, аз отново ще бъда този път с Бога. И аз бях вдъхновен от това нещо. И защо ви го казвам това? Понеже той човек беше щедър човек. Той човек даваше много повече от десятъка си. Дариш ли? Да. Той даваше много повече от десятъка си. И аз знам, че дори да мине през трудно време, Бог е там за него. И той ще се погрижи за него. Че той има други хора, че той има други възможности за него. И някои хора правят голям цирк за десятъка. Как може да давате десятъка? Не може, трябва да даваме десятъка си. Дори когато ни е трудно. Трябва да даваме тия дарения, понеже това е икономиката на Бога. Понеже ако не го направиме, не можем да имаме църква. Или трябва да се наредим на опашката за нуждаещи се на западните ни брати и сестри. Това ли е, което искаме?
Нашата църква има свидетелство. Църквата ни София никога не е била издържана от Западна църква. Ние винаги сме давали и сме били самостоятелни мислещи. Вижте, има връзка между това да даваш и да мислиш. Защото даването е начин на мислене. То променя начина, по който мислиш за себе си, за Бог. И аз искам да ви насърча, че едно от нещата, които трябва да пробие всеки един от тялото Христово това е сферата на даването и сферата на пробива на финанси. И когато църквата вземе сериозно Бог за това, тогава ще видим славата на Бога. Ще видим славата на Бога в нашия живот. Амин. И това е, може би, друго нещо, за което Бог иска да издигне вашата църква като пример, като тая глина, която Той оформя. За да имате свидетелство. Македония има нужда от хора, които ще кажат, аз съм благословен. Okay? През последните 5 години аз опитвам с различни форми на бизнес и не е лесно. Не е лесно да продължаваш със служението и в същото време да се опитваш да правиш бизнес. Малък бизнес, не някакви големи бизнеси, малък бизнес, но не е лесно. Трудно е, защото трябва да разчиташ на други. Защото другите не винаги правят това, което казват, че ще направят. Защото има много измама в бизнес света, понеже има проблеми, понеже има нужда от време, понеже не е лесно. Нали? Но аз знам едно нещо. Може да сме сбъркали, може да сме паднали, но аз знам едно нещо. Ако сърцата ни са правилни и ако стоиме на колелото на гранчаря, рано или късно ще се получат правилните контейнери. Рано или късно ще бъдем правилния съд. Съд ли се казва? В който Бог ще може да излее благословение. Аз съм научил за последните 5 години повече уроци за това как да менажирам, да управлявам, как да мисля за бизнес. Ако не бях правил нищо, нямаше да знам тия неща. Сега съм направил грешки. Обаче съм научил много ценни неща. Така че не се обезсърчавайте от грешките, не се обезсърчавайте от опитите. Част от причината да има капитализъм е, за да можеш да се провалиш. Да имаш правото да се провалиш. Само в тоталитарните режими никой не се проваля, защото никой не прави нищо. Разбирате ли? В затвора няма престъпност, защото всички са затворници. Нали? Тя е перфектния рая на земята. Но в едно свободно общество хората имат идеи, намират пари, опитват с тази идея, не се получава, заболявате, но научаваш нещо. Това е свободното общество. Нали? В несвободните общества имаш идея, ако имаш идея въобще, ако ти е позволено да имаш идея, няма пари, не опитваш нищо, не успяваш нищо и си много по-сигурен в живота. Но нищо не си направил. Нищо не си направил. И ако изучавате историята, ще видите, че днешник, това, което наричаме капитализъм днес, част от причината да може да съществува идеята за това, че някой ще има идея, ще вземе пари, ще експериментира, после ще направи нещо, продукт или услуга, ще има закон, който ще го защити. Това е идеята на опита и на пробите, на експеримента с идеи. Това е свободата, това е икономическата свобода. И днес нямаме тази свобода. Така че не се страхувайте да правите различни работи, не се страхувайте от грешките си. Не оставяйте врага да ви парализира заради грешките. Понеже тая глина се разваля дори в ръката на гранчаря. И това е Божието Слово. Това не е човешко слово. И някой път бракове се развалят. Бог може да възстанови браковете. Не се страхувайте от провалите. Говорете за тях. Намерете някой, който да ви помогне с това, като се е смачкала глината, и ти като се чувстваш смачкан, иди говори с някой. Бъди мека глина. Нали? И дайте да видим последната част от този стих. 7 стих. 7 стих. Когато бих рекал за някой народ или за някое царство да го изкореня, съсипя и погубя. Когато бих рекал, казва Господ, за някой народ или за някое царство да го изкореня, съсипя и погубя. Чакай бе, Бог нали добър? Да. Колко от вас са чували за асирийската цивилизация? Къде е тя? Няма я. Вавилонската цивилизация? Няма я. Нали? Персийската цивилизация? Няма я. Виждате ли? Когато Бог би рекал за някой народ или за някое царство да го изкореня,
съсипя и погубя. Бог се занимава с цели народи. Бог се съди с цели народи. В Матей 25 глава Исус каза, че Бог се съди с народите и ги разделя на две групи. Народи, групи от хора, които са послушни спрямо Господа и тия, които не са. Ако онзи народ, за който съм говорил, се отвърне от злото си, всеки народ има злото си, аз ще се разкая за злото, което съм му намислил да му сторя, а когато бих рекал за някой народ или царство да го съградя и не съдя, значи Бог има пък друга идея да създаде народи, да насъди народи. Ако извърши това, което е зло пред мене, значи Бог може да има добър план за един народ, но този народ да избере да не действа правилно пред Господа, да не слуша гласа му, тогава ще се разкая за доброто, което рекох, да го благодетелствам. Брати и сестри, това е сериозно слово. Сериозно слово е за Македония, за България. Ние си мислим, че понеже ни е имало за 50, 100, кой знае колко години. Просто така винаги ще ни има? Не знам. Може би не. Аз познавам хора в България, които не вярват, че България ще съществува след 50 години. Познавам и те са интелигентни хора, които те не вярват. Те не вярват, че тия народи ще оцелеят, понеже нямаме морален фундамент. Нямаме морален фундамент, виждате ли. Понеже нямаме достоинство. Понеже сме готови да се продадем на този, който ще даде малко повече пари. Така не може да живееш. Нацията Израел е един пример. Сам Бог, техен Бог. В един момент самите те казаха, не искаме твоята слава, искаме нашия си храм. Искаме нашия си храм. Бог си дигна ръката и за близо 2000 години те не са били нация. Не са имали своята нация. Така че Бог може да прави ти неща. И като казвам това, искам да дойда във вас страх от Господа. И бреме за нацията. Товар, молитвен товар. Зато и когато говорим Евангелието, да не си казваме, тук да ти кажа три стъпки да станеш християнин. Първо, молиш да стане молитва. Всеки път, когато говорите с някой за Исус, искам да знае, че Бог говори на Македония. Че Той се примирява с тях. Че Той ги кани в завета си. Това не е просто програма за християнизиране. Ние не извършваме програма за християнизиране. Ние сме посланници на примирение. Аз вече не евангелизирам, както преди 20 години. Здравей! Исус те обича, аз те обичам, ние те обичаме. Халилуя! Искаш да станеш член на нашата църква? Английски казват happy idiots. Просто нямаме нужда от това. Ние сме посланници на примирение. Ние буквално сме в чужда територия. И ние преговаряме мир. Ние разговаряме за темите на... Вижте, разговаряме за нещата на живота. Аз влизам в диспут с хора за темите на деня, за антисемитизъм или за икономическата криза. Аз не отивам да им проверявам за ти и тук трябва да се спасиш. И в един момент стига до момент, в който той ме пита, ти що мислиш по този начин? И аз му споделям, понеже аз черпя своето вдъхновение от Божието Слово, аз вярвам в принципите и те разбират, че съм християнин, но те не ме виждат през призмата на Библията. Те знаят, че има човек, който мисли. И когато аз му говоря за Христос, аз пледирам с него. Аз съм посланник за царството. И някой път съм се обръщал да им кажа, заради хора като тебе и заради този начин на мислене, нацията върви надолу. И ти можеш да го промениш. Това е Бог, който говори на нацията. Другото е християнски робохристиянин. Вие имате пророческа цел, хора. Знаете ли, че всеки човек е доказано в свободните общества? Всеки човек по време на живота си, без значение колко ще живееш, дали ще 50, 60, 70 години, приблизително, средно, всеки от нас лично ще се докосне до близо 600 души, които ти ще им знаеш имената и те ще познават по име. Представи си 600 души и в целия твой живот, училище, работа, съседи, роднини,
600 души е средният брой на хората, с който всеки от нас има някакъв контакт. Представи себе си, помисли за това нещо. Представи си една зала с 600 души, които чакат да чуеш само, че няма зала, има разговор с съседа, има среща в училището, имаш колега на работното място. Не си зала, ти не си пастор и няма нужда да бъдеш. Едва 3% от християните в църкви някога ще държат микрофон или ще работят в офиса на църквата. Едва 3%. И ако ти си от 97% от хората, които никога няма да бъдат пастор, асистент пастор, евангелизатор, учител, пророк, титла, табелка, нали, всичко както трябва, 3% само от християните ще бъдат някога ангажирани в това, което наричаме офис, служение или нещо. А останалите 97%? Как служат на Бога? И се оказва, че в твоя живот ти имаш една голяма аудитория от хора. 600 души, роднини, приятели, познати, колеги, съседи, непознати. Какво правиш тях? Чакай, аз ще стана проповедник един ден. Има да чакаш дълго време. Твоята аудитория те чака. Твоята аудитория си е купила апартамент до твоя. Твоята аудитория си е взела работно място до твоето. Бог е гранчаря, който работи в техния живот също. И ти можеш си час. Ти имаш пророческа цел. Помните ли този човек Анани в Новия Завет? Господ му казва, иди на тази улица и се моли за един човек и той човек обърна Мала Азия и Европа за Евангелието. Може би има един съсед или колега или познат от училище. За един човек може да се молиш. Когато неговите очи се обърнат, той може да обърне много хора. Когато неговите очи се отворят, той може да бъде следващия апостол Павел. Искам да мислите различно за вашия християнски призив. Всеки един от вас има пророческа цел. Амен. Моята молитва за Македония е да бъде нация, за която Бог има добри мисли и която ще избере неговите пътища. Аз съм убеден, че той има добри мисли за Македония. Но дали Македония ще избере неговите пътища? Не знам. Никой от нас не знае. Дали България ще избере Божите пътища? Не знам. На този етап не е. Но ние не можем да се обезсърчиме. Ние не сме гранчари. Ние сме само част от процеса. Амен. Нека се молим тази вечер. Халелуя. Господи, благодаря ти за моите брати и сестри. Благодаря ти за това, за този дом на гранчаря. Благодаря ти за апостолска реформирана църква в Македония. Това е твое дело, не човешко дело. Ти си го започнал, не човек, Господи. Благодаря ти за всеки мъж и жена, за всяко семейство, което си привлякал в този дом. Господи, ти оформяш глината. Ти въртиш колелото. По някой път по-бързо, по някой път по-бавно. Но ти си гранчаря, не човека. Ти се бареш. Дори да се разваля глината, ти отново й даваш форма. Ти я докарваш до място, в което да излееш славата си. Моля се за всеки мъж особено. Моля се за мъжете да бъдат мъже на Святия Дух. Да бъдат чисти мъже. Моля се всеки мъж да бъде освободен и да бъде защитен от греха на порнография, на изневяра, на похот, на гордост. Господи, моля се мъжете да бъдат чисти мъже, които копнеят за чистота, които копнеят за Божията слава и сила, които, Господи, копнеят да ходят във властта на Святия Дух. Дай на мъжете желанието да те познават, Господи, както Давид те познаваше. Мъж от мъжете, както те познаваше Данаил, Соломон. Господи, възстанови мъжете да бъдат любящи съпрузи, любящи бащи, Господи. Да бъдат свидетелство за Твоята слава. Господи, насърчи мъжете да не ходят в гордост, но да бъдат смирени и да приемат, че когато се развалят нещата и не се получават, това не е
осъждение върху тях. Това не е провала в техния живот, но ти благодаря, че даваш. Твоята благодат е достатъчна. Дори както апостол Павел се моли да се отмахне трън от плътта му, ти му каза: Господи, моята благодат е достатъчна. Зато и се моля тая вечер за голяма благодат, Господи. Голяма благодат за мъжете на този дом. Голяма благодат за жените на този дом, Господи. Когато усещат, че те са предмет на присмех, когато усещат, че не са обичани или не са уважавани, когато усещат, сякаш се изморяват от толкова с работа и атаки, Господи, дай им много благодат, Господи, да бъдат майки, да бъдат съпруги, да бъдат Христос в тях, да сияе. Господи, промени Апостолска реформирана църква тук в Скопие, на всяко друго място. Употреби този дом, да бъде дом на гранчаря, да бъде глина, всеки един в ръката ти и всички заедно да бъдат глина. Направи съд, в който да излееш славата си, Господи. И също така, излей славата си в Македония. Приготви Македония да бъде този съд за Твоя слава. Дай ни благовремие, дай на Македония благовремие да приеме Твоето спасение, Господи. Времена и сезони да чуе Евангелието, Господи. Също се молим за албанската общност, Господи. Да издигнеш апостоли и пророци до албанската общност, Господи, които да споделят сърцето на Христос с мюсюлманите, Господи. Молим се, Господи, да им простиш, понеже те не знаят какво вършат. И много от тия, които са в пътя на исляма, са объркани. Те не познават Божията любов. Затова се молиме с любов, а не омраза. Да отвориш очите им, да те познаят, Господи. Молим се за единството на нацията. Молим се за послушност към Тебе. Молим се за покаяние, за смирение и за обръщане. Молим се тая глина, Господи, да придобие формата си. Молим Те, Господи, да ни дадеш възможност това поколение да се смирим пред Тебе и да минем през процеса на озряване, да завърши това дело, което си започнал. Дали да се развали отново, Ти му дай форма, Господи. През следващата година, 2013, и създай форми в нашия живот. Създай начини на мислене, начини на говорене, начини на поведение, на взаимоотношение, начини на работа, Господи, които са за Твоя слава, които са угодни на Тебе. Отвори небето, Господи. В името на Исус отварям небето, Господи. Боже, моля се за освежаване в семействата. Дигнете ръце към Отец тая вечер. Приемете отворено небе. Приемете дара на отворено небе. Господи, благодарим Ти за дара на отворено небе. Над всеки един в нацията, Господи. Дара на отворено небе. Дара на отворено небе над семействата. Дара на отворено небе над бизнесите, над работата, Господи, предприятията, начинанията, които са започнати. Отворено небе над църквата, Господи. Отворено небе над роднини и семейства. Тъй, че Святия Дух да се излива мощно, Господи. В святото име на Исус се молим. Ти благодариме за това. Амен.